What's going on? Познали? Again. Бей съм, не си снимали. Но сега преосвирки с него. Я снимай Георги, той обича. Наркобанана! Ето го. Йоло! Джин, Митко ме напомни да те питам докъде стигна... Това са най-новите екстази в училище, не? Виж, ги подават. 20 евро, едно хапче. Едно хапче. О! Мите! Обичам те! Липсваш ми! Идвай си! Тай, друго, кой ме напомни? Да те питам колко си събрал за играта. За играта, брат? Мисля, че има към 13 стинки в каста. Но имам още. Не, вече няма. Йоло, бе! Йоло! Наркобанане! Той е свиркаджета. Наркобанане! Той е свиркаджета. Наркобанане! Кажи е свиркаджета. Наркобанане! Можеш да сме повече. Колко много се насъбираме. Все още са всички. Але, бе, точно знае това. Какво така ми дига? Не така, Вижте, връщай се по-бързо, че бе, Йоло! няма супер игра. Съвърни той, съвърни. Идват още... Кой? Къде? Къде сте? Там някъде, айде. Да, идвам направо. Тръгнал съм, бе. Георги, айде да сме. Защо аз съм тук? Всичко. Ти, значи, къса сми на пейте камерата. Обичаните двамата, липсваш ми. Да че дойдеш, трябва да наебем един път. Той го каза, аз ще снимам. Живко не идва, както виждаш. Има защо. Кажи на Живко, че му се монерва. И на дълги ще те изде. На дълго ще те Това ти вярва. Something else, I don't know. Ето е моя нов приятел. Остава няк. Тук сме на улица. Много сме надрусени. Чикиджи, чикиджи. Камераман. Камерамен, чикиджи. Бачи професионал. Това е Никито. Ники, ще кажеш нещо. Сием си цигари. Бак. Май, искаш я да взема да снимам тук, а? Ще снимат. Чак. Кажи, гледай. Направихме телефон, гледай, чак. Какво, брат? Това е Макс. Снимаме се взаимно. Чакайте, аз направя. Красота. Май, ние сме комбина тримата. Аз тройки не правя, съжалявам, момчета. Това е джип. Ива, нещо ще кажеш на Митко. Something. Ти си гей. Ти нещо? само камерите ми! Ти си само ти зле тук и още по-зле, тъй че да бях при тебе ще ми е много по-добре. И ти се махни с това нещо. Това е съвсемска пръчка, дами и господа, в момента сме я фанали. Как си? Мали го там телевизор от тук. Обяснява! Плажи с телевизор, Това пълши с телевизора. Майко, фанали сме в момента в нервна криза, дами и господа. Опъва цигарата и чувства как влиза в дробовете. Ето сме се разнимава. Скарай се с този телевизор, казвам. Що бе? Стъби. Абе? Ще има смакдаун на живо, май? Smackdown, all on the floor, Smackdown. Give me some more Smackdown. Слушай, Митър, То си най-големия дилър, бе. Аз съм най-големия дилър, ако и трябва дъвки. Дъвки продавам, брат, ако и трябва Дъвки, бе, имаш ли някаква дъвка да покажеш тебе, бе? Дай марката. Това марката е Дублом. Дублом. Това е най-новото. Дъвки продавам, който иска. Майко, идваш в куха, вай бой и... 30 цинкената. Къде? Ето ги, виждаш ли ги? Те са далеч. Ари, идвате, бе! Всички. Румен може да ги взема. Smackdown, all on the floor, Smackdown. Лези се. Чакай да пусна музика малко. Снимаме земно Нещо малко. искаш да ме снимаш, а? Я така. така. Я да видим. И камерата ти е много яка, бе. Зум. Коло! Салева! Служи хора. Тук ти трябваше да го кажеш, а? Живко, ето го. Къдеца на... Да ни казвам тук сега, че... Аре, да, ми газа на сурата от яка.
Нещо да кажеш на Митко, нещо? Извинения, нещо? Ловката, брат. Постата! Ловка и Дария, ама... Нещо последно? Повече да мисля. Пак тях да окажеш това. Нещо последно? Някой? Днеска влез, днеска ще го качиш, нали? Да. Днеска влез в скайп да говорим. Съм се затъжил. Шмъркай, бе! Ще пусна ти видео. Шмърка ли, бе? Шмърка! Шмърка! Шмърка го! О! Дай пак! Реплей! Реплей! Шмърка! Шмърка! Гълтовете пак. Шмърка с уса. Ай малко зум! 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 Зум малко! Зум! С камерата. Има ли момичета там, бе? Той ми каза, че имал някакви две хубави. Ако имат горе, гърди плащат. Наркобана е. Ето го наркобана! Еко, бе! Звиткачията, бе! Пустата така, бе. Йоло, я. Аре, това много малко направя. Аз казвам, не си имаш такова грозния. Това малко бе, това повече от миналия път. А? То пък после. Това вече махнете се от мене. 6 минути и половина, какво искаш? Той иска 15. Той иска куриска. Чакай, снимай, ма те. Още 10 минути. Ще пръдна. Снимай, ма те. Това е 15 минути. Just you. Още 9 минути. Не мога ли да след 10 минути? Just you. Коряма. Не знам кога ще се оправи интернета на PlayStation, защото ме пита. Ма като го правиш така. Ма няма да изход. Не, 4. Спирай. Спирай. Спирай, не, айде колко ще правиш. Трябва да го направим по-дълго, защото той искаше по-дълго. Време, а? Нищо виждам. Колко дълго? Как ти ще минават между частите ни? Музичка, цигарки, идиоти. Не се обиж да си ръкаджия. Ауте почва да правим такова манджа, не манджа ми супи. Жичка же! Ще се беси на жиците. Чуваш ли, утре почва да правим супи и да сервираме. Супс. То никто иска да се беси с жица. Нали жичка же, не? И сега чака да дойде практика. Живко трябва да кажеш нещо специално. Живко, виж ли как се прави, вика, че не е било за Дария. Ма чак да ме чуи. Било за Таша. Било за Таша, да. За Таша било, вика, а не за Дария. Той ти предложил. Нека да кажеш. Живота си е луи. Не каза да кажеш, аз съм писата. Никой не може да заповяда. Чули го? Чули го? Пращаш 500 евро и го заповядваме. Кой е? Може ли аз това нищо? Как го бата с задника, бате? Няма така работа, няма. Аз съм на твоя страна, Мите, да знаеш. Твоята страна. Дай в код. Щит! Спартанец! 300! 15-я войн. Дай го за ти. Нещо да поръчава музика, бе. Спартанци! Закуска. Нещо искате ли? Поръчате? Къджим, това е. Следващия път. Може да е по-дълго, може да е по-кратко. Чао.